Днес от рано сутринта настроението в центъра на града бе тържествено и приповдигнато. Под звуците на духовия оркестър празничното шествие тръгна точно в 9 часа от спортна зала Дружба, огласи главната улица на Хасково и стигна до читалище Заря. За престижната танцова надпревара в Хасково тази година пристигнаха над 800 участници от 51 колектива от 12 държави от 3 континента. Трите фестивални дни ще преминат на две сцени – в читалище Заря и в театър Иван Димов. Като днес през целия ден в двете сцени ще имаме възможност да гледаме различни танцови стилове. Предимно днес и утре ще се танцуват солови изпълнения, дуетни изпълнения. Днес ще имаме възможност да гледаме и една малка част от Боливуд, от етно, от танцово шоу. Също така очаквам да пристигнат и чуждестранните групи днес. Утре и в други ден ще бъде още по-мащабно и колоритно. Каня всички наши съграждани и гости на града да се присъединят и да се любоват на този празник. Празничната програма започна точно в 10 часа на сцената на читалище Заря с парад на нациите и официално представяне на международното жури. Моля за вашите силни аплодисменти за нашият сладък мечок Теди! Къде е Теди? Welcome to the stage! Фестивалът откри заместник кметът Милена Трендафилова. Приготвила съм си тук 6 листа слово. Надявам се, че имате 45 минути да го чуете. Всъщност, вълнението се усеща навсякъде. Зад кулисите кипи от живот, така че смятам да започне фестивала възможно най-скоро. Затова за мен удоволствие е да го обявя за открит. В неделя вечерта, когато е последния ден на фестивала, от 18 часа ще се проведе и гала концерта на победителите в танцовата надпревара. Като те вече ще се борят за най-престижната награда Гран При на фестивала, купа на кмета, второ, трето място и всички останали специални призове, награда за педагог, награда за хореограф на фестивала, най-малък участник, най-красив костюм, най-талантлив танцор. Имаме и още изненади. Като разбира се, аз съм изключително радостна да кажа, че последната вечер на гала концерта журито в целия си пълен състав ще съдейства именно тази гала, за да имаме най-многолюдно жури и резултатът да бъде най-обективен. 10-членното международно жури е с председател Нилс Хакан Карлсон от Швеция, който е президент на Световната артистична танцова федерация. Той идва за първи път в България, организатор на грандиозния международен танцов форум, съчиталище Заря и спортен клуб Рона с подкрепата на община Хасково.